Фармацията е наука и практика, посветена на откриването, разработването, производството, контрола, съхранението и отпускането на лекарства. Тя обхваща всички процеси, свързани с създаването и употребата на лекарствените продукти. Нейната основна цел е осигуряване на ефективни и безопасни терапевтични решения. Фармацията е интердисциплинарна област, която интегрира знания от множество науки. Тя съчетава химия, биология, физиология, фармакология, токсикология и микробиология. Включва също фармацевтични технологии, биофармация, биоинформатика и клинична фармация, изграждайки цялостен подход, насочен към създаването и употребата на лекарствата. Фармацията е гръбнакът на съвременното здравеопазване, осигурявайки достъп до животоспасяващи и подобряващи качеството на живот медикаменти. Фармацевтите са високо квалифицирани здравни специалисти с комплексни умения. В аптеките те консултират пациентите относно правилното приложение на лекарствата, възможните взаимодействия и странични ефекти. Също така следят за спазването на лекарствените регулации и качеството на медикаментите. Освен в аптеките, фармацевтите работят в болнични заведения, където оптимизират лекарствената терапия и участват в клинични екипи. Те са ключови фигури в фармацевтичната индустрия, занимавайки се с изследвания, разработка и контрол на качеството. Техният принос е съществен в развитието на науката и академичните среди. Фармацевтите са незаменими за общественото здраве, действайки като мост между лекарите и пациентите. Те допринасят за рационалната употреба на лекарствата и борбата с антибиотичната резистентност. Тяхната експертиза е жизнено важна за подобряване на здравните показатели и качеството на живот на хората. Фармацията е не просто наука, тя е мисия. Тя гарантира, че пациентите получават най-доброто възможно лечение. А фармацевтите, с експертните си знания и отдаденост, са стълб на здравеопазването и надежден партньор за всеки човек. Фармацията е тук, за да пази здравето ни днес и в бъдеще.